Пък на 23 април ще се открие едно друго събитие. В 12 часа в НДК ще се открие първия салон на галериите на 23 април. И докато още изложбите се редят, при нас Людмил Веселинов и Анджела Данева, с които да поговорим за тази нова инициатива, една от многото на НДК, която този път подкрепя съвременни български галерии и художници, нали така? Да. Нека да кажем за зрителите, че творбите на всички участници ще бъдат изложени в зала номер 6 и прилежащите и фоайета. Какво всъщност обаче ще могат да видят хората? Какво ще бъде подредено там? Може би аз ще започна. Да. Извинявам се, Анжела. Моля ти се. Националният дворец на културата и новото му ръководство стартирахме една много мащабна инициатива да съберем творчески организации, не само галерии, разбира се и артисти, които пожелаха да участват в тази мащабна експозиция и да направим едно издание, което за първи път в този формат ще бъде показано пред българска публика. Събиране, място за среща на българските творци, българските галеристи и галерии. Смятам, че пространство на Националния дворец на културата е точно тази духовна територия, която може да поеме такава мащабна експозиция. Това е най-големия културен център. И в контекста на това, което се случва в Европа, в момента в Брюксел тече Арт Брюксел, смятам, че нашето издание ще бъде много иновативно, с много възможности. Много любопитно е, че събрахме над 30 галерии, които са и частни, и държавни, 5 общински галерии. На какъв принцип бяха селектирани те? Като първо издание Салон на галериите отправи покана към всички пространства, арт-пространства в България. Разбира се, интересът беше огромен, така че ние сме принудени да направим и есенно издание, тъй като все пак този салон не може да обхване всички желаещи. Но първата група, първата селекция, това са едни от най-активните съвременни галерии, плюс 5 общински галерии. Всичко това го реализирахме, разбира се, с подкрепа на Министерство на културата, Столична община ни подкрепи. Смятам, че и МБУ с неговия проект, който участва в Салона на галериите. И мисля, че и British Council със своята експозиция участва по достоен начин в тази експозиция. Добре. Освен представянията на галериите, в НДК ще може да се види и ретроспективна изложба на Георги Божилов Слона. Вие сте ни донесли една прекрасна книга-албум с посветена на него. Бихте ли казали повече за тази изложба? Искам да започна с това, че тази изложба нямаше да се състои. Така както аз се бях замислила. По простата причина, че в София се оказа, че няма пространства, които биха могли да поемат произведения от порядъка на 80 или 100 картини, които да представят, както е подобаващо, един голям художник като Георги Божилов Слона. Трябва да благодаря на господин Мирослав Боршош, който беше достатъчно дълновиден да разбере моите притеснения и достатъчно настоятелен, заедно със своя екип, за това, че ми предложиха пространство, на което и възможности, които аз просто не можех да откажа в един момент, въпреки че доста така упорито се борих срещу тяхната покана. В крайна сметка се съгласих по простата причина, защото те наистина застанаха зад мен с цялата подкрепа на институцията и подкрепата и на Нов български университет. С тези две големи институции тази изложба в момента е факт и аз съм много щастлива от това нещо. Разбира се, за мен беше много голямо предизвикателство пространството, което ми предложи НДК, защото всички знаем, това не е галерия, не е музей. Пространството е правено съвсем, извинявайте, съвсем с други цели. И тези дни ние просто построихме една сцена, направихме една сценография за тази изложба, която ще отрази 80 годишнината
на Георги Божилов слона. Разбрахме, че е било много трудно да ви убедят да направите тази експозиция. Няколко думи обаче към края на предаването за това какви работи са включени в експозицията. Идеята е да покажем в сравнително хронологичен ред творчеството на художника, защото такова нещо в България не е правено дори при живе, когато Георги Божилов е бил сред нас. Смятам това за достатъчно амбициозно, в такъв смисъл, че аз лично дори в книгата си не разглеждам творчеството на Георги Божилов хронологично. В смисъл такъв, за мен никога не е било водещото хронологията в неговите произведения. Той се е движил от съвсем други, как да кажа, вълнения, мечти и вътрешни сили, когато е творил произведенията си. Така че стремяла съм се да е някаква хронология, но не съвсем. И всъщност изложбата е един разказ. Добре. Българската национална телевизия, разбира се, ще заснеме тази изложба. Ще заснеме този разказ. Ще заснеме този разказ. Ще покаже на хората, които нямат възможност да отидат да видят всички тези произведения в НДК. Но какво друго за салона на галериите? Вие всъщност имате претенцията това да е най-голямата търговска площ на картини в България тези дни, нали така? Така също след базара на книгите, след панаира на книгата в НДК, след киномания и театралните проекти, там сега отдавате значение наистина и на изкуството. Вижте, все пак салона на галериите ще бъде своеобразно прелюдие към големия също проект Салон на изкуствата, който започва буквално след салона на галериите. Тоест, ние по този начин ще създадем едни навици на публиката, тя да посещава много активно Националния дворец на културата. Тази експозиция, понеже питате какво по-конкретно, разбира се, авторите са огромно количество, галериите не са малко, но бих могъл да ви кажа само няколко акцента, които от моя гледна точка са много любопитни. Те вкарват и в научна употреба, допълнително в научна употреба някои автори, които не сме свикнали да ги виждаме твърде често. Например, галерията в Казанлък ще ни покаже Петко Клисуров. Това е един голям български майстор, класик, флорентински възпитаник. Ще ни покаже Иван Енчев Видео, който пък е завършил в Мюнхен. Ще имаме контакт с картините на Захари Желев, завършил в Торино, в Академията Албертина. Мюнхенският възпитаник Байдечко Озунов, освен нашата академия и Мюнхенската. Така че, вижте какво място за среща правим в този салон на галериите. Освен тази класика, която някои от общинските галерии са ни предложили, ще видим и автори, които са типични за регионите. Например, художествената галерия в Перник ни показва един автор, трайно свързан с тази среда, Стефан Георгов и Байлюбен Гайдаров. Художествената галерия в Русе ще ни покаже съвременната авторка Василка Монева. Така че тези срещи са много полезни и те ще предизвикат интереса на критиците, интереса на публиката. Интереса на публиката със сигурност, на ценителите, както казвате и на критиците. Мисля, че въпросът защо трябва да посетим Салона на изкуствата вече стана абсолютно излишен. И Салона на галериите от 23 до 27 април в НДК. Да, 23 12 часа на обяд се открива салона на галериите, а на следващия ден, в петък, откриваме салона с акцента Георги Божилов слона. Благодаря ви за това участие. Безспорно предстоят интересни